Започвам да возя в няколко крачка от университета ми. Ето виждате, върнах се в Париж, връщам се с парицата с денниците ми от Париж. И днес отивам на университет. Почнах миналата седмица, това ми е втората седмица, но просто нямах време, имах много неща и събития, на които трябваше да ходя, заради това не съм снимала, ходих на изложение и като цяло просто нямах възможността да снимам и не намерих времето. Така сега започвам да снимам и реално аз се дойдох още началото на септември в Париж, след това бях 2 седмици тук, след това ходих в Мадрид и миналата седмица ми почна университета и сега ми втората седмица. Имам една лекция, която е 2 часа, след това имам 6 часа почивка. Програмата ми не е много моя полза, но няма проблем. Ще съм сняли, вие вече я познавате. И след тези 6 часа пауза имам още една лекция вечерта от 6 до 8. И ще ви вечерта от 6 до 8. И след това плана ми е да ходя да видя розовата Айфелова кула, понеже в Париж на 30 септември всяка година Айфеловата кула светва в розово. По повод октомври месец, който е месеца на борбата с рак на гърдата. Поне така по мои данни, така съм разбрала аз. И това е. Кадри, които видяхте, бяха преди 4-5 дена, просто след това не намирах време и амбицията да снимам абсолютно нищо. Но важното е, че в момента съм на една френска вила, това е най-красивата вила в живота ми. Тук идвам за втори път и съм с ансамбъла ми. И сме тук за уикенда, както вече казах, за да може с цел разучаване на един танц. И днес имахме репетиция 8 часа, което ме отрази много хубаво. Аз съм споменала вече как просто танците са ми неизменна част от моята личност. Аз не знам. Това нещо е толкова красиво. Просто... Аз съм човек, който не харесва къщи, не искам да живея в къща. Но ако имам такава къща... Да, Friday night е Вънтоходи слаб и ние сме навън, защото е Вънтоходи слаб. Това е нашата традиция, това е нашето нещо и е уникално. Да, традиция. Никой не може да ни го открадне. Аз се подписвам заради нея, ви какво смисля.
съм първата по реформа пилатес и сега да ви на кафе. И след това ще се минути разходка до университета, в който ще се направя крачките. И за момента просто това, което се очертава, че аз съм много доволна на моята сутринка цяло. Реших да пробвам реформа, не знам защо просто така ми дойде да пробвам реформа от пилатес, понеже аз от 2020 година практикувам всеки ден класически пилатес у дома на постелка. Както казах, от 2020 практикувам пилатес при постелка класически у дома. Ходила съм в студио на нормална пилатес тренировка, так на постелка, ходила съм на йога тренировка, но никога не бях ходила на реформа. Реших да пробвам тук. И не съм много доволна, като цяло аз си имам базисни познания от нормалния пилатес. Беше много приятно. Инструкторката беше супер мила и това, което беше смешното, беше, че аз бях единствената. Се почувства се едно на научна тренировка с частен инструктор, просто защото нямаше абсолютно никой друг. И можеше да се говорим с нея много, тя беше много мила и ми помагаше, обясняваше ми точно как да се стигне в дадената позиция, как, по кой начин най-правилно трябва просто да се седне на самата машина. И беше супер мила и най-вероятно ще повторя урок при нея, просто защото беше много грижа имаше от нея страна. Да, сега дойдох да пия едно кафе преди да отида на университет. Имам лекция от 12. Бях на пилатес от 9 до 10 и сега от 10 до 11 съм на едно кафенце. Пия така много чудо. И ще ходим на лекция, защото трябва да бъдем образовани, stay in school. И това е за моята много продуктивна сутрин. Наистина съм много щастлива. И знам, че ще се повтори, заради това съм още по-щастлива. Даже от сега имам запазена тренировка за другата седмица, просто не едно друго студио, което искам да пробвам, което е точно до университета ми. И наистина съм много очарована. Но, както казах, аз съм се запалил пилатес от 2020, още пред тренинги и така нататък, защото леля ми си изкара сертификат за инструктор по пилатес и беше започнала да преподава и аз така чрез нея просто гледах нейните тренировки и започнах да се движа, понеже беше и COVID и нямаше много какво да се прави. Просто разбрах, че това е моето нещо. Понеже, освен танците, да имаш някаква друга такава спортна дейност е полезно. И аз избрах това. И съм много доволна от избора ми. И така, да спирам с кафенцето, спирам тук да благодаря, защото ми става неудобно да надвам главата на хората. И то на чужд език. Не знам как ми се медвам още. И отиваме на университет. Пак ли? Пак покажи се на камерата. Ние сме се събрали днес, защото това си ме име днес. Да, дойдох на един пица.
Здравейте на 26 октомври, на Джимана именния ден. След малко излизаме с Нели. Правихме си прически. Тук ще ми направим някакъв кок. Уникално. И ще излизаме да почерпя за именния ми ден. Тя вече е наясно с тези български традиции, като цяло православни вярвания и така нататък. Така че, да. После отиваме на репетиция и вечерта отиваме на един бар, ресторант след към кулата. С Влади. Така де. Може би сега е момента да ви обясня за пилатеса, понеже не знам кога ще имам пак възможността. В последните 2 седмици ходих на 3 реформер пилатес тренировки в 3 различни студия. На 2 тренировките, на които бях единствената, просто бях едно с личен треньор, не знам, беше приятно въпреки това. Но в крайна сметка си харесах едно конкретно студио от тези и даже си запазих тренировка в следващия месец. И за сега смятам да го правя или един път на седмица, или за момента, понеже съм си запазила само 2, през 2 седмици за ноември месец. И ще видя за напред как ще го усещам. Понеже това ти е един вид като разнообразие, не си. Погледнете какъв букет ми подарява Златка. Мачи. Кажем за моя влог да запълним време да стане 15 минути. Ами ще кажем, не знаете каква гледка имаме.